Здравейте на всички зрители на BNews CB Live. Намираме се в зала Rainbow Plaza. Тук преди малко завърши представянето на новото предаване на високи токчета. Точно така и на сайта. И на сайт, който няма да споменаваме, за да не правим излишна реклама. При мен е един от основните гости в програмата на новото предаване на Нова телевизия, Кристиян Коев. Аз бих го нарекла златният музикант. Може ли така да бъдеш? Може. Ще се позлатим от утре. Благодаря ти. Това е, предполагам, че не е заради златото, а комплимент. Да, това е комплимент към теб. Ти много. Току-що зрителите чуха, че ти си един страхотен музикант. Може би някои от тях за първи път те чуват, но аплодисментите бяха най-силни от цялата програма. За което, между другото, много се радвам, защото най-хубаво е да имаш успех в родината си. Няма по-хубаво нещо от това. Така че за мен е наистина удоволствие. Радвам се. Тебе много рядко те виждаме на българска сцена. Кажи какво ти предстои. Беше на някакви световни участия, сега пак ти предстои. И пак тръгвам на световни участия. Само че имам 2 седмици да подишам въздуха на моята родина. Така че мисля да отида утре в Търново за 4 дена. След това ще видя на къде, защото трябва да си опозная държавата. Има разкошни места, които не познавам. След толкова време реши сега да опознаеш родината, за да обикнеш. Аз в България съм живял 6 години в моя живот съзнателен, така че при всички положения много работи съм пропуснал. И сега ги преоткривам, което е между другото невероятно удоволствие на тези години да го правя. А между другото, може би и малко от зрителите ни знаят, че ти си един доведен син на културния министър на Куба. Да, бившия вече. На Фидел Кастро, да, бившият, но ти си отраснал, както се казва, в една много специална среда. Фидел Кастро, както се казва, те отгледал. Да, и Фидел, и Раул, и много музиканти кубински, които са известни, защото аз бях малък преди да избягат в чужбина, като Чучо Валдес, като Артуро Сандовала. И това беше средата, в която израснах, ама то беше нормално. Като имам баща, министър на културата, бяха непрекъснато в нас. Има ли си някакви ограничения от това, че произлизаш от такова семейство? Не. Не съм Как не? В Куба има, доколкото знам, имало режим, някакви все пак с по-строги правила. Значи има една пропаганда специално за Куба, която не е точно така, както се знае от хората. Добре, кажи ни ти, защото ние тук сме слушали съвсем други неща. Значи кубинците, между другото ще кажа, като се говори за пропаганда, как нищо няма информация и така нататък, аз си гледах само американски телевизии, всички кубинци ги гледат, защото Майами се вижда в хубаво време от среща. Така че няма как да се скрие дадена информация в Куба. А що се отнася за мен, аз бях още по-добре, поради причина, че да, водех един сладък живот, не мога да го отрека. Сладък живот на министерски син, макар и доведен, ти си може би един от най-малките емигранти български, защото на няколко месеца си напуснал България, така ли? Да, 8-месечен. 8-месечен ме закараха в Куба. И така една част от сърцето ми остана там. Защото е прекрасно. Имаш ли там сега някакъв вид имущество, нещо, което да те връща в Куба? Не, в Куба не може да имаш имущество, всичко е държавно, но ме връщат концертите, защото правя с Хаванска филхармония от време на време концерти. И то повече хода, за да си почина, защото това е рая на земята. А бившият културен министър като такъв не е ли имал право като част от правителството да има собствен имот в Куба? Не. Значи няма значение дали е Фидел... И Фидел Кастро ли няма собствен имот? В Куба поначало няма значение на кое социално ниво си. Законите са за всички. Частен имот няма Фидел. Поне на документи. А по-законно ли е в Куба, отколкото в България? Определено по-законно. Много по-законно, с малко повече ред и много повече веселие. Хората са весели, позитивни. Има впечатление, че в България доста се забавляват хората. Клубовете са пълни. В България се забавляват много хората и аз много се радвам, когато се забавляват. Важното е да не ги видиш, че се забавляват на сила.
Ето, Виждал ли си ги насила? доста често. Доста често, защото трябва да се забавлява, не трябва да излеземе, трябва да бъдеме. И това би трябвало, когато както ти на душата, тогава да го правиш, а не защото трябва. А има ли си някакви... И всъщност има ли си документ, че си кубински граждани през тези години? Аз мога да го взема когато пожелая, просто съм вече с малко повече гражданство, отколкото трябва, защото съм италиански поданик, български поданик и мексикански временен поданик. А защо е мексикански? Защото работя прекалено много там. Това е една континент държава и аз изкарвам по 3 месеца на година. А нямаше ли закон, който да отхвърля правото на много гражданства и да си избираш само едно? Аз съм незаконен. Никое гражданство не знае за другото. Така най-добре. Разбира се, в края на краищата човек трябва да е свободен и аз много не робувам на какво трябва и какво не трябва. Така ми е кеф. Това не ти ли създава законови проблеми с власти, с правителства? Ако ми създаде законови проблеми, ще са много смешни, защото всъщност какви са тия закони за ограничаване на моите желания? Аз съм гражданин на света. Те по принцип законите са за ограничаване на хора. Да ме ограничават като гражданин на света ли? Аз мога да искам да имам 16 подданства, защото тия 16 подданства има във всяка една държава нещо, което ми харесва. А това, че си бил доведен син на министъра на културата на Куба, създавал ли ти е проблеми при пътуванията ти в чужбина по време на режимите, когато са били още разделени? Не съм имал този проблем. Имаше проблем с щатите едно време, че просто не трябваше да се минава директно Куба щатите. Трябва да минеш през друга държава. Аз минах през Мексико щатите. И така, то до ден днешен мисля, че американските граждани не могат да пътуват директно към Куба и обратно, но това не пречи много. Замислял ли си се при толкова пътувания, кои от жените, с които си се срещал през годините от различни националности, би си взел в къщи? Дали българка, кубинка или италиан? Защо? Защото сте най-красиви. Само? Не само. Значи за най-умни е много трудно да се каже. Защото в цялото... Кажи го, как да е трудно на мен, аз би го казала. Но поради причина, че мъжете първо виждаме красивото, а след това оценяваме останалото, малко първичното в нас е развито, първоначалното. Така че тръгваме, българката е много хубава, а между хубавите има и много умни. А трябва ли жената да е умна? Не е ли хубаво да е по-глупава, за да можеш да манипулираш по-лесно? Да манипулира кой? Аз да манипулирам жената? Нямам нужда, защото да манипулираш някой, който го виждаш като личност, абсолютно отделно от тебе, с което сте се разбрали да бъдете заедно, защото се харесвате като личности. Не виждам защо трябва да се манипулираме. Когато това не ни хареса, просто се разделяме. Добре, един последен въпрос. В България в момента стила на красота е тази на фолк певиците. Твоята музика е много далече от този лек жанр. Как я приемаш музиката и как приемаш изпълнителките, които пеят? Фолк певиците. Според мен аз не съм значи очаква се от мен да съм страшния противник на чалгата. В смисъл на поп-фолк, айде да го наречем чалга, че ще вземе да се сбърка. На поп-фолка, според мен е всяка музика, която се харесва на част от населението, е добре дошла. Поради проста причина. Важното е в тази музика дали има хубави и лоши парчета. Важното е да се игнорират лошите, а хубавите да просперират в този жанр. Харесва се, защо не? В край на краща най-голямия критик е публиката. Ти няма да кажеш нито една лоша дума за поп-фолк, така ли? Мога да кажа лоша дума за лоши песни, но то във всички жанрове. Във всички, то не е само в този жанр. А за визията на тези жени, които пеят такава музика? Визията към тези жени вече на мен лично не ми допада, поради много проста причина. Значи аз не обичам толкова... Аз обичам повече натуралната жена, не толкова изкуствената. А това ми води до изкуствено. Затова моя личен вкус не ми харесват. Но щом има и при тях, а то е масата явно, които ги харесват, защо не? Не отричам нищо, което се харесва. Или се хареса на самия себе си, защото мен не ме интересува, примерно аз ако направя нещо, дали ще се хареса на някой друг. Аз се чувствам добре, правя го, точка по въпроса. А ти чувал ли си скоро някой от по-актуалните поп-фолк парчета и можеш ли да изтънаникаш някоя? Да ти кажа не. А от по-старите някой хит, помниш ли от едно време? Значи от по-старите да изтънаникам точно. Нази знам
Там тародам, тарадам, тародарадам, тародам, тарарирам. Никой не може да гали косите ми. Нали за това става дума? Това с филхармония дали може да стане добре? Всичко може да стане с филхармония, стига да е добър аранжимента. За да можеш да включиш оркестър. Музиката е необятно понятие. Смесицата в стиловете е като смесицата в рисуването. И се получават еклектики, които са невероятни. Много ти благодаря за това интервю и за тази мелодия, която ни изтъна Ника Назис. Може би никой не е очаквал от тебе това. Нищо, малко изненада за всички. И аз от време на време чувам някоя песничка, която е от жанр, който скандализира. И ми харесва, между другото. Благодаря ти много. Няма защо. Благодаря и на вас.